Ето солта е вътре. Солта е вътре. Солчицата е вътре. Ох, майко! Вижда ли се на камерата? Вижда се, нали? Вижда се? Вижда се? Ай, помниш ли като правиш пица? Помня като правих пица, защо точно като нямам сол да ми напомняш за пицата? Пица ми се яде в момента. Мале, наказваш се сам. Сам се наказвам. Айде, айде. Станах на кокълче. Айде. Ям. След 3. Чакайте да оставят той. Да? Не. Ето. Приготвям си количка. А? Ще се опитам. Вижте солта. Айде, 3. 2. Другия път с канела. Аз канела не ям сол сега. 3, 2, 1. What?